Ще фанеме. Ще фанеш, дедов. Виж, че не бара да пробваш дали работи такъма. Ще фанеме, ще видиш, че ще фанеме. Шестък. Трябва да фанеме. Значи, днеска, като хванеме, сме планирали да направим едни рибни такоси. Ако хванеме пък искарида, ще направим и едно севиче. При всички положения ще пиме по една ледена студена мичелада. Но аз мисля, че ще фанеме. Няма да фанеме. Ще фанеме. Дано, ама надали. Ще клъвне. Не. Аз го отписвам, пишем го дъждове. Чакай, бе. Риба, клъвна. Дръж. Дай кепа. То се метка. Чакай, бе. Бат. Чакай, бе, това е голямо парче. Чакай. Това е голямо парче. Фанах я, брат. Фанах я. Погледай за какво става дума. ¡Claro que sí! ¡Sí, señor! Добре дошли в лятната градинска кухня на Chili Hills. Аз съм Сандо Макс, това е DJ Рамзи Херкулес, а вие гледате специалното лятно издание на Spice Files. Имаш ли нещо готово? Какво е, ще ме нагостиш? Още Има няма нещо готово. готово. Как нямаш нищо готово? Моля се, дай нещо да ядем. Капнеме нещо, моля те, дай бе. Чакай малко. Падна ми кръвната захар, моля Чакай се. малко, снимаме. Както вече видяхте, малко по-рано с моя приятел Рамзи хванахме две рибки в нашата локална река в Кокаляне. Та мислим да направим нещо лекичко, нещо летно и разбира се пикантно. Спряхме се на едно мексиканско меню. Днес за вас ще направим едни рибни такоси, които ще гарнираме отстрани с едно хубаво скаридено севиче. Знаеш ли какво е севиче? Севиче е като... Така ще направим една страхотна лятна мексиканска салата и един феноменален сос, с който да залеме цялото това нещо. А на тази жега аз мисля, че по една ледена мичелада би било перфектно нещо. Знаеш какво е мичелада? Анчулада. Като анчулада, само че е мичелада. Мичел. Мисля да направим с твоята бира. Джони Мичел. Добре, на здраве. На здраве. Става. Да почваме. За марината за рибата ще имаме нужда от следните продукти. Сок от 2 лайма, 100 мл зехтин, 2-3 скалитки чесън, една люта чушка халапеньо, пресен кориандър, сол и черен пипер, люти чушки чипотле. Първо ще направим маринатата, да сложим рибката да се маринова, докато направим другите неща. Чесъна ще го накълцаме на ситно. Ние каква риба хванахме всъщност с тебе? Някаква риба. Фагрили. Да, характерна кокаленска риба. Точно тук. Фагри. Пълно беше. Те се прескачаха. Лошото, че нямахме време да фанеме повече. Нали знаеш как е на италиански, защо не кълве? Как? Перке нон калваре. Точно това беше случай. Бързахме за снимки. Ма не бързаш за снимки, ма не бързаш в момента. Искам малко по-експедитивно да действаш. Моля ти се, защото това тяло... Виж сега, Рамзи, изчакай малко, защото... Викаш ме и нямаш нищо за... Дори нещо за бъцкане. Ние не работиме с полуфабрикати, приятелю. Ние работиме с истински продукти. Както виждаш, всичко късаме от градината, току-що набрах и лайм. Така че не дей, моля те да ми даваш зор. Малко по-търпеливо ще правя. Любимите ви чушки ялапеньо. Халапеньо. Така ли викате вие? По нашия край ялапеньо. Халапеньо, жалапеньо. Значи ако го казва мъж е ялапено. Ако жена го казва е ялапеньо. Накълцваме и халапеньото на ситно. Бавиш се, Всичко братко, това дай ми аз да режа. залееме върху рибката. Слушай сега, това ако си в моят ресторант, до сега си уволнен. Виж, не че имам ресторант. Трябва да имаш но ако търпение. имах ресторант... Трябва да имаш търпение, приятелю. Помириш и това. Знаеш какво е това? Това е чипотле паста. Айде бе, много хубаво мириш. От нашото чипотле слагаме и една лъжичка. Аз ще сложа 2 лъжички от чипотлето, защото е уникално. Малко зехтинче, малко сол. Ще сложим и малко черен пипер. Браво. Моля ти, и дай мисля малко да по-експедитивно настъргаме малко от кората на лайма. Да не говорим колко е скъпо ефирното време. Ще даде наистина един много як аромат. Рамзи. Ще даде. Това ли ще ядем? Само...
Къде е месото? Къде е? Подай ми рибката, ето тук отдолу, изчистили сме я, обезкостили сме я, филетирали сме я. Ето, заповядай. И е готова за мариноване. Ще правим едни феноменални такоси. Повярвай ми, имай търпение, приятелю. Добре. Става по-бавно, но пък повярвай ми, че наистина ще бъде уникално вкусно. Ти си ми обещал, че ще свалиме триглицеридите по този начин. Аз съм ти и обещал лошия холестерол. здравословно, една здравословно, Хайде да видим. но в същия момент супер вкусно, И супер лятно. бавно, и супер бавно. Да, разбирам те. Това от всичко отнема време. Рибката Колко ни е часа? маринована. 3 часа трябва да Умериши стане. го, умериши го. Това влиза директно, влиза в хладилника. За 3-4 И през часа. това време аз мисля да се захванем с салатката. За салатата ще имаме нужда от следното. Червено зеле, зелено зеле, зелен лук, кориандър, лайм. За специалния сос за такосите ще ни трябва чили хил саламурик, кисело мляко, майонеза Хелманс, white. Много хората познават, знаеш, Буги FM, Рамзи Херкелес. Ти си човека, който възроди бугите на нашата сцена и разцепи. Сега И всички вече са буги. Няма вече разцеп- фънки сол, всичко е вече буги. Всичко е буги благодарение, ама аз бих казал благодарение на тебе. В смисъл, ти Радиото вече ти почти имаш 10 радиото години. Буги FM, с което разцепваш. Направи бира Буги FM. Бугион, Смисъл, Бугиан Пилзнер, с който разцепаш. И мисля, че затвори кръга. Постоянно си по клубове, дори и на тези години. Сега съм си оставил събота, неделя свободно, за да мога да дойда тук при тебе. Специално съм отказал 7 участия. Не може. 7 участия за един в ден. радиото страда без мене. Най-добре ми е Така, на виж, предизборна накълцахме кампания. червено зеле. Няма Мисля, ли да го че стискаш малко с сол? за сега не, като сложим По солта първо, български, тогава, да, защото ще добавим и зеленото зеленце сега. Много ме бавиш, бе, човек. Дай нещо да хапнем, Имай поне търпение, докато приятел. чакам нещо, ето едно аджи лемънче да изям. Имай търпение, приятелю, разкажи ни какво стана. Добре, как стана цялата тая работа? В смисъл, буги и ти мина през всички музикални стилове през годините и сега си зацикли на буги. И това с възрастта ли е нещо, тенденция ли е? Не, просто- Хората просто искат буги ритъма, който е в тях. Всички парчета, които с годините съм слушал, ги открих оригиналите и вече не мога да изляза от тях. Всичките оригинали, които намирам от 70-те, някои парчета ги знам, да речеме 90-те, когато пускахме Drum and Bass и House. Да. И чуваш някакъв хук, който се върти. Ама то всички- Примерно Remember Me. И накрая разбираш, че това е взето от хук от Били Отдавна. Холидей от 70. Отдавна. Няма Remember me, нищо по-лошо. remember you. Не, Ага. това е друго. Това е друго ли? Добре, извинявай. Виждаш ли сега какво правим? Слагаме Бавиш се, зеленцето. това правиш ти, това правиш, бавиш се и това не се реже така, дай да ти покажа. Разкажи ми какво, разкажи ми още, кажи за бугито, кажи как и бира, защо пък бира са метна да правиш за човек? Еми защо? Защото имам... Освен, че прияколите ти бирате, в смисъл, Имам което тайна очевидно. рецепта. Тук ще сложим и малко сол и сега е момента, в който ще го понамачкаме Така, малко. това чаках аз да чуя този звук. Хруп, за да поеме, да си пусне соковете и да се отвори, за да може да поеме и ароматите Това на, колко ракия изпива. на другата марината. Ще Няма ли? сложим малко от нашия балсамиков оцет. А люто зехтинче малко. Люто зехтинче, в смисъл, колко люто ядеш точно, за да знам колко люто да ти направя, приятелю. Ям хабанерото ми е като Ако шипка. хабанерото ти е като шипка, Хабанерото значи ми е шипка, работиме го вече... на това ниво, 6 от 10. Да, хабанерото ми е като шипка, каролината ми е вече малко повече ми идва. Добре, супер. Това е радост за моите Мога да уши, кажа, че защото прага ми е нагът. минават хора от тук и всеки и си има неговия прак и аз Не ме ли видя на колелото на късмета, че аз бях единственият, който поиска втора лъжичка. Така беше, Нали? но ми се мисля, че малко се правеше на мъж тогава. Не, хелхот ми е един от любимите сосове. Хелхот, защото вътре има Обичаш ли хабанеро. кориандър, пресен кориандър? Или така наречен силантро? Много хубаво, мирише на Защото малко тук на сапун е, обаче. тук е, знаеш, тук е вечният дебат. Обичам, мразя. Няма средно положение. Или го обичаш, или го мразиш. Търпя го. Аз от Жоро Бомбона знам, че Така. бай мексиканец слага кориандър на всичко. Жоро Салатката ми ни е казал, готова. той е бил в Мексико. Окей, салатката ни е готова. Сложили сме малко вода, да бланшираме скарипките. Така, добре Ще се. обясня. Сега мисля да направим сосчето, но преди да направим сосчето, виждам, че си с празни ръце, само бира пиеш. Да, чакам да защо хапна не си нещо. полезен? Искам да стриеш малко от нашата феноменална люта сол. Добре, айде. Това е хабанеро и лайм лютата сол. В хаванчето я стри малко, защото ще ни трябва след малко за мичеларата. А пък аз през това време ще се захвана с нашия малко, сос. толкова добре ли? Или още малко? Още малко, защото това ще го ползваме за грибната на чашата отгоре. Не Добре, а сещаш? това люто парче няма ли да го каже много Няма, голямо не, внимание, търкай, не. влияние на- Идеално е, супер е. Да, ще ми Аз се попадне. захващам да направя сосчето, с което ще направим леглото върху такосите и отделно може да ги залеме малко. Отново то е базирано
на майонеза. Хелманс. Лайт. Лайт. Добре. Ти кефиш ли си на Хелманс майонез? Кефа се да. Защото ти живя в Холандия, баява. Там без майонеза не сядат. Без майонеза и самбал не сядат. А същата история. А комбинацията майонеза и самбал, което много ме кефи, защото... Едното гаси другото. Да, а това, което ще направим днес е точно нещо подобно с български. Аз както обичам да му казвам българския самбал. Сега ще разкажа. Слагаме около 3-4 лъжици от майонезата. Слагаме и около 3 лъжици кисело мляко. Аз съм готов, ти готов ли си? Разбъркваме я хубаво. Добавяме малко черен пипер и ким, които имаме стрити по-рано. И тук идва момента на нашата специална подправка, а тя е нашата саламурика. А знаеш ли какво е нашата саламурика? Пробвал ли си? Пробвал съм я веднъж, нали, седнахме на един ресторант и си извадихме и изядохме цял бурканче. Точно така. Много лошо от саламуриката прави цялата магия, защото в това бурканче имаш стрити люти чушки, имаш чесън, имаш оцет и имаш магическата подправка девесил. Или както му казват във Варна, лющян. Лющянче. Как да лющянче? Това е нашия български самбал, който ние много тачим. Ще сложа 2 стабилни лъжички, за да стане по-пикантно. Ако не беха пред камерите, аз щях така да си топне и да го пробвам. Много хубаво, браво. И на чесънче. Добре, ще ти дам да обложиш лъжицата, защото си мой човек. Гледай по мустака. Номер 1. Имаме ли го? Имаме, браво. Това нещо говори, то казва риба. Риба! Перфектно ще се вържи с нашите мексикански такоси. Така, нашия специален сос е абсолютно готов. Най-накрая ми даде нещо да хапна, евола. Чудесно е. Първо всичко идва. Виждам, че водата ври. Това е за да бланшираме скариите. Салатата не е готова. Аз мисля да сложа рибката и през това време направим севичето, защото то трябва да е максимално фреш. Рибката ни е вече на скарата и се захващам с севичето. Рамзи, знаеш какво е севиче? Като с личе. Не съм етап, кажи. Не. Пробвал ли съм? Севи какво? Севиче. Не. Севиче. Не е ли супа някаква? Не. Севичето е един стартер, който правят в Латина Америка, който е базиран на сурова риба. Сурова риба или сурови морски дарове. Добре. Било то скариди, било то каквото и да е. Интересното е, че единствено слагат цитрус. Ползват цитруса от лайма, от лимона, от портокал. Това е ред на мисли. За да се маринова всичко. Ето тук съм ти подготвил една чаша лайм. Благодаря ти. Току-що ли го изтиска? Сега, не ме ли видяш? Видяхте как береш лайм в градината по-рано. Моля те, обърни рибата, дръж око над нея. Аз през това време какво правя е накълцвам много наситно, не много наситно, на купчета по-скоро, една червена чушка, краставица, която също ще накълцаме на купчета. Така, имаме и краставичката и мисля да накълцаме няколко червени люти чушлета бързай, които са абсолютно перфектни за тази цел. Единствено остават скаридите. По принцип, скаридите се слагат сурови за маринад. Като цяло. Обаче, трябва да са супер пресни. Тези, които вземам от магазина тук, аз не мисля, че са супер пресни, така че аз мисля да ги минаме през една гореща вода. Ти си шефа. Почистили сме ги, мина да ги минеме за 2 минутки в горещата вода. През това време ще нарежа авокадото. Режеме го на купчета. Ти твърдиш, че рибата е готова. Може да подготвиш, Рамзи, може да подготвиш тортила питките. И мисля, че сме много близо до осъществяване на твоето желание, приятелю. Да хапнем нещо. Да хапнеш нещо. Да, нали, че само... Не става, само с работа не става и само с гледане не става. Не може само музика, трябва и да се яде. Толкова ставаше с гледа, какво беше? Кучето да е професор. Наситно кълцаме и горе-долу на равни части кълцаме и нашите скаритки. Така, имаме скаридите, добавяме и от нарязаните ни зеленчуци. Добавяме и лютата чушка
И заливаме всичко това с сока от 4 лайма. Хубаво да покрият скаридите. През това време ние ще си накълцаме и малко от така нареченото силантро или пресен кориандър, който просто обожавам и е неизменна част от мексиканската кухня. Така, добавяме щедро количество и от него. Така, добавяме сол, добавяме пипер. А от лютата сол кога? Лютата сол я пазиме. И много внимателно разбъркваме всичко това. И мисля, че нашето севиче е абсолютно готово. Рамзи, мисля, че сме абсолютно всичко ни е под контрол. Знам, че си гладен душата. човек, знам, че си гладен. Има и още малко търпение. Искам да направим един летен бирен коктейл, защото аз бях супер впечатлен. Първият път, като бях на един мексикански фестивал в Лондон и го пих това, от тогава нещата се промениха. По фестивалите само това търся. Сега, имаме тази люта сол, която се оказа, готвихме на едни мексиканци и се оказа, че тази люта сол е точно направена за това нещо. За мексиканци. За мексиканци. Направена е точно за да я натриеш на ръба на билото бири или каквито и да е други коктейли. За да се залепи солта, намазваме хубаво гърлото на чашите, които ще използваме с лаймче. И ги разтъркваме. Виждаш, получава се ето това готин ринг. Подобно на маргарита, но... Това е абсолютно подобно на маргарита. Това е абсолютно в мексиканския стил. И сега какво правиме? Сега ни трябва много лед. Това е бирен коктейл, който се прави с много лед, бира, сок от лайм и знаеш кое най-ме грабна в този коктейл? Лют сос. Аз помисля, че бульон пилзнер е най-грабна. Как ти звучи? Лют сос в бирен коктейл. Добре ми звучи. С хора ядящи люто. Абсолютно феноменално се връзва. Ти ще видиш. Разбира се, за тази рецепта тя се прави с мексиканска бира. Ама не мога да ползвам друга бира, освен твоята в нашата рецепта. Моля ти се, даже според мен... Аз мисля, че с пилзена ще стане доста добре, може да се получи. Пълним чашите до 3/4, защото трябва да ни остане място и за нашия сок от лайм. И разбира се, лют сос. Но не кой да е лют сос, аз мисля, понеже и двамата обичаме люто, да сложим от нашия ред хит по няколко капки. Няма да прекаляваме, човек. Но ще видиш за какво става дума. От тебе повече си сложи, ти ядеш повече люто. Ти виж за каква красота само става дума. И разбира се, за никъде не сме без нашето резенче лайм. Заповядай, приятелю. Много се радвам, че си ми на гости днеска. Аз се радвам, че ме покани. Здраве! Ево. И сега ще хапнеш. Рибата е станала разкошна, само това искам да ти кажа. Точно както си я представях. Маринована, уха е, има загар и е абсолютно фантастично готова. Окей, рибката ни е готова. Чакам тортилките вече да сервираме. Идват. Ето. О, перфектни. Има и още. За всички ще има. Ще има за всички, нали? Перфектно. Ало, ти си ги напоил в сосчето? Задължително, как? Така се знам, аз че бай мексиканец действа. Добре, имаме нашите тортилки, които са готови. Имаме всичко. Просто имаме всичко. Ето тук сега правим една хубава подложка от нашия майонезен сос с саламуриката, който направихме по-рано. Слагаме и от салатката малко отдолу. Маличко салатка. По-малко салатка. Защото иначе ще избие на ракия. Или на мичелада. Може. Слагаме по малко от салатата. Слагаме и от нашата феноменална рибка. Която извадихме днеска от ръката долу. А кажи ми, това беше ли на слука? Айде, ти каза, че ще клъвне и клъвне, но... Ти не ми вярваше, нали? Не вярвах до последно. Видя ли неща? Чудеса се случват тук в Така Кокаляне. е.
кокалене, чудесно. В кокалене чудеса се случват. Сега ще сложим още малко от салатката отгоре. Просто за контраст и красота, приятелю. И мисля, че е задължително да сложим някои от нашите люти сосчета. Мисля, да. Какво ще кажеш за халапеньо и лайм? Супер. Аз мисля, че Лайт, това е така или соса, иначе който е лютичко. направен за такоси. Това е сосът за такоси, приятелю. Свеж от кориандъра, от лайма и от лютата чушка халапеньо. Ето, това са нашите такосчета. Браво. Така, ето ни севичето, което направихме по-рано. Мисля да сложа и малко тортила чипса, с който можем да си топиме. И какво остана? Остана, може би да поръсиме такосчета с малко от перата на пресния лук. Какво ще кажеш? Одобрявам. Одобряваш? Одобрявам. И нашата салса, ти си я опитвал. В смисъл, феноменално. мисля, че нямаше нужда да я правим от нула. Имаме си салсичката за нашия чипс, нашите такоси. Всичко ли имаме? Имаме нашето севиче и мисля, че може да си кажем едно на здраве. мичелада. Как? На здраве. Много се радвам, приятелю, че Браво. поготвихме днеска заедно. И аз се радвам, че най-накрая ще хапнем нещо. Ще хапнеш, Постоянно приятелю. съм Обещах бавен ти, ще беше, хапнеш. но пък оправдано. Хубавите неща. Първо хванахме рибата от хващане на риба до готов продукт. Така е from scratch. 20 минути. 3 в 1. Рамзи, сготвихме. Сготвихме. Казахме го. Време е. Хванахме риба, сготвихме, а сега ще хапнем. Да. Благодаря ти, приятелю. Аз ти благодаря. Това е, което направихме днес за вас с Рамзи. Ако харесвате това, което направихме, следвайте ни в нашите социални мрежи, абонирайте се за нашия канал, за още такива рецепти, за още такива готини гости. Абонирайте се за каналите на Хелман също, защото те са нашите приятели, които правят нещата наистина по-вкусни. За повече предложения може да оставите коментар, може да дадете предложение. За сега оставаме тук, ще слушаме готина музика, ще хапнем хубава храна и до скоро! Не може само музика. Трябва и да се яде. Ей го, капе.